Давай, по-бързо, чай е! Чай ме, стига, взия, бе. Чай ме, чопата ще ни успеш. Ей, ги вижда са 240, айде. Ай, колко ме да чувам? Той има кой да... А, така, хубаво, здраво ги нави фитилите. И натискай с краката. И като натисне с краката, отгоре вече на гръб ги, бе. Ти на тебе, ти си трибуя, бе. Ама не, ти, точно аз ще знам, дигам, ти дигаш с гръб, ама поне малко стар дай с краката, да пръкнат малко по-нагоре. А, така, доближи ги сега. Айде, дърпай. Айде. Дай, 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 добре! Присми, дай! Пущай, пущай, пущай! Пускай, мисля, че стана, брат. А? Че му падна и фитила, много мощен, яде. За форума на BMW!